Вие сте огромни фенове на футбола и се стараете да не пропускате нито един матч, още повече големите финали. Искате да получавате колкото се може повече информация за играта, за отборите, за футболистите, за турнирите. Или пък сте от онези хора, които гледат матчове чат-пат, ако им остане време, но все пак се опитвате всяка година да не пропускате най-важните двобои. Да кажем финал на световно първенство, шампионска лига и от време на време някое дерби за цвят. Е, честито! И в двата случая вие сте на точното място, защото в следващите минути ще опитаме да ви покажем и разкажем за 10 основни факта, които е добре да знаете за финал в Шампионска лига между Ливърпул и Реал Мадрид. Не са много, но не са и малко, така Хем няма да сте лъйци, когато седнете да си гледате матч с компанията. Хем няма да знаете прекалено много, така че да озадачите всички около вас, когато решите в най-напечния момент от матча да изпъкнете с информацията, че един отбор изпълнява с 7 тъча повече от другия в периода между 60-та и 70-та минута. Останете с нас на Board the Game. Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате канала Board of Game. Аз съм Ники и, както се казва, време не остана до големия матч финала на шампионска лига между Ливерпул и Реал Мадрид двубой, който сигурен съм всички фенове на играта чакат. С огромно нетърпение още от лятото на миналата година, която признавам си за мен, самия всеки път през лятото в началото на сезона си казвам, ей, има 7-8 месеца до края на сезона, докато стане ясен носител на трофея от Шампионска лига. И хоп, първенствата си изминават, приключиха, другите европейски финали видяхме, европейски трофей за Рома, една трах Франкфурт изведнъж, сега стигаме до решителната битка за трофея в Шампионска лига, която знам, предстои много скоро, пускаме видеото твърде близо до мача. Само 12 часа ниделят да от началото на срещата в Париж на Стадио Франс. Но пък а, трябва и да се работи. Не, не може само продукция в YouTube, не може само в а, тази платформа да се разцъкват нещата, трябва да се върши работа, така че а, не ни остана много време да произведем това видео, но го правим, тъй като получихме чудесни отзиви и отличен интерес към видеото с топ 10 факта за финала в Лига на конференция. Затова отново сме подбрали 10 факта, разделили сме ги в 2 графи, горе-долу си отговарят нещата, които са написани в графа, с по и в тази. За Реал Мадрид ще видите след секунди. Не четете много между родовете. Има някакво степенуване на фактите. Започваме от 10-та точка. Стигаме до първа, но не е нещо чак толкова грандиозно. Не сме обръщали пъркле много внимание на това дали един факт е по-важен от другия и следвали сме все пак някаква логика, за да може от точка в точка да прескачаме и това да не е твърде странно и да няма никаква взаимовръзка. Така че нека започваме, не искам да, да, губим време, всеки път го казвам и видеята стават по 20 минути, искам най сетне да направя едно по-бързо видео. Така че започваме с 10 точка, опитът на белите, като да, знаете колко често чувате опита на един футболист, опита на един отбор, но без да се прецизира. В случай ние ще прецизираме с това, че има петима играчи в настоящия състав на Реал Мадрид, които са изиграли поне по 100 мача в Шампионска лига и могат, разбира се, да играят в финала. За 4 това би трябвало да се случи дори като титуляри. Бензема, Крос, Модрич и Алаба за това са подчертани, докато Марсело надали ще бъде, разбира се, в това състава. Ако тези четиримата започнат като титуляри, Реал Мадрид ще подобри своето върхово постижение с трима титуляри в финална среща на Шампионска лига с поне 100 мача, нещо, което се случи преди няколко години. Така че започваме с нещо по-простичко като факт, но е, опита в такива важни мачове може и да ви е много банално, но си играе своята роля и много пъти сме го виждали. Виждаме и през той какво правят Бензема Модрич. Хайде, Кроз, да не кажем, че е в най-силната му форма, но и Бензема и Модрич на моменти влачат Реал Мадрид напред с своята класа, в финала ще бъдат още по-ценни. Девета точка, нов финал познат знаца перник Ще наблюдаваме трети финал в историята на съперничеството между Ливърпул и Реал Мадрид. Като ясно всички си помним Киев в 2018 година, 4 гола през втората по време. Реал Мадрид успя да спечели срещу Ливърпул с 3 на 1. Но аз като любител на историята ви връщам отново до 1981 година. Финалът тогава отново е в Париж, отново в френската столица на Парк де Прес и Ливърпул побеждава Реал Мадрид с 1 на 0 като след малко ще видите колко значима е тази загуба в историята на Реал Мадрид и от гледна точка на това, което предстои за белите в а, а, финала. Първите три финала в Париж са на Парк Де Пренс, а пък сега ще гледаме трети финал на Стадио Франс. Така че от девета точка директно прескачаме на осма. Тук долу съм изброил, освен този финал през 81-а, останалите, които са играни в Френската столица, още през 1956 година. Реал Мадрид има първия си Триумф в Френската столица, 4 на 3 срещу Френския Реймс. През 1975 година, 19 години по-късно, Барминхен побеждава Лица с 2 на 0. Тук пък имаме надигра на английския отбор, ако има някакво значение. През 2000 година Реал Мадрид срещу Валенсия категорично 3 на 0. И още един испански триумф през 2006 година, когато помним, че Барселона успя да спечели срещу Арсенал с 2 на 1 като и през 2000 и през 2006 та вече домакин на тези финали беше Стадио Франс, преди това Парк де Пренс беше бижуто на френската столица. От осма точка продължаваме с седма, стига разбира се да открия, ха, ето е тук горе. седма точка, време ли е за Дуспи? Насочвам вниманието ви към това, че в последните 5 сезона, в предходните 5, хайде по-точно звучи, нямахме дори продължения камо ли изпълнение на Дуспи. Ще кажете, че това не е толкова странно. Ами да, по принцип е така, само че последната толкова дълга серия от финали в турнира за Европейската клубна купа без изпълнение на ДУСПИ е в края на 70-те и началото на 80-те години. Като за последно гледахме Дуспи през 2015-16, когато след един на един в редовното време продълженията, Реал Мадрид победи Атлетико Мадрид с 5 на 3. Ако отворите дългия списък с финалите в този турнир в историята, ще видите дори в първата декада на този век, дори да кажем между 2010 и 2015, че през 2-3 години, през 2-3 години има си изпълнение на Дуспи, докато сега имаме 5 поредни сезона без дуспите да решат носителя на трофея. Знам, че много хора не ги харесват, не искат по този начин да се решават мачовете, читат, че това не е най-честният начин. А, разбира се, те си имат своите доводи и, и на... това има много логика, има как да се обясни, но пък ще бъде доста драматично, особено за нейтралните фенове, и тук да се изпълняват наказателни удари. А сякаш и съперничеството подобава. Две легендарни имена, аз блъсък на Титани, Колоси, но наистина най-вече на Легенди, Ливърпул и Реал Мадрид. Отбори, които са непримирими и правят фантастични обрати в историята си, особено в европейските мачове, включително и през този сезон. Играт, между другото, много резултатно, но а, не сме се спряли върху статистика, която касае игровото представяне през този сезон. Най-вече най малко по-разнообразна такава, която е по-обща, да кажем, по- Генерална. Продължаваме към 6-та точка в нашата класация, тя е свързана с всичките общо 25 финала, които са изиграли двата отбора, Ливърпул са статистика от 6 победи и 3 поражения, докато Реал Мадрид предполагам, че хора знаят има 13. Триумфа и само 3 загуби, така че при по загубите също са само три от общо 25 финала само 6 загуби, като разбира се имаме една такава допусната от Реал Мадрид, точно срещу Ливърпул. За Ливерпул загубите са през 85-та, когато за съжаление трагедията на Хейзел през 2007 и през 2018 година на Реал Мадрид през 62-64-1981 губи и сега като видите 81-та веднага ще ви светне че Реал Мадрид не е губил вече колко са това. 41 години в финал за Европейската клубна купа и от 98 година на сам има поредица от успехи, но за тях ще говорим, когато стигнем до нашата първа точка. Така преполовяваме нашата класация и е време да се отправим към челната петица. От клубна статистика и история преминаваме поне за кратко към индивидуално представяне, като започваме с петата точка която касае впечатляващия тренд Александър Арнолд, за когото това ще бъде трети финал в Шампионска лига в деня на матча. Той е на 23 години и 233 дни така се превръща във втория най-млад футболист в историята на турнира с три финала, като по-млад от него единствено е Алесандро Дел Пьеро, който на 23 години и 192 дни, т.е. това колко са около 40 дни разлика, на тази възраст Дел Пьеро играе в третия си финал в Шампионска лига през 1998 година, ако не ме лъже памета. Но пък Трент може да бъде най младият титуляр в трифинала финала Шампионска лига. До сега това постижение на името на Томас Мюллер с неговите 23 години и Дни, но Александър Арнолд, един от най-добрите крайни бранители за мнозина, най добрият крайен бранител, аз дори като а, човек, който подкрепя един от големите съперници на Ливерпул, признавам, изключително много харесвам Александър Арнолд още от началото на неговото развитие, фантастичен футболист, така че а, би трябвало той до края на кариерата да си да изиграе още доста финали в Шампионска лига, особено ако Ливърпул продължава да бъде толкова впечатляващ по ръководството на Юрген Клоп. Само, че Ливърпул май в края на сезона си има някакви проблеми, при Ра Мадрид също имаше някои колебания от време на време, но. Това са два отбора, които напълно заслужават мястото си на финала и съм сигурен, че ще гледаме епичен екшен или поне се надявам. Четвърта точка касае ветеранът в кавички Бензема. Факт е, че френския нападател вкарва по такъв начин и играе толкова енергично, с такъв ентусиазъм, че може би много хора, които не са наясно с възрастта му, си мислят, ай, това момче е на 27-28, нещо такова. Ами с поне 5-6 години по-възрастен, да ни намача той е на 34 години и 160 дни и въпросът ще успели да отбележи, има 15 гола в Шампионска лига през този сезон. Рекорда на Кристиано Роналдо да не забравяме от 17 попадения. Не забравяме, че през 2018 година, нещо, което вече ви показах в онзи мач в Киев, Бензема откри резултата. Сега, ако вкара два пъти, би рекорда на Кристиано предвид сезона, който прави. Това ми се струва, че би било доста подобаващо, но в никакъв случай не е сигурно. Но това, което у нас ни каса е, че на финал най-възрастният футболист, който е вкарал попадение в Шампионска лига през 2005 година е Пало Малдини, когато той го стори в онзи и злополучен за Милан финал срещу Ливерпул, иначе легендарен за Мърси Саци на 36 години и 333 дни. А, докато Карим Безема, освен, че ще може да стане втория най-възрастен голмайстор на финал на Шампионска лига. Продължава да води и своята задошен битка с Робърт Левадовски за трето място във вещата класация на голмайсторите в турнира. И двамата в момента имат по 86 гола. Бензема изоставаше до преди 3 месеца, но изведнъж много на вакса на поляка след отпадането на Байерн на четвъртиналите и факта, че Бензема продължи да вкарва с свръх скорост в елиминационните мачове, в които и за Реал Мадрид и за Liberal попаднаха много попадения и в едната и в другата врата. Това е основното около Бензема, иначе за него може да се изпише не само една дъска, може би, вероятно две, но не искаме и ние да, да прекаляваме с информацията, която ви предаваме. Това са, отново казвам, основните неща, които просто ще ви помогнат, сигурен съм да се насладите на матча още повече, пък и да критикувате коментаторите. Знам как е. От четвърта точка скачаме на трета, намирам си информацията за звездния Мохамед Салаг в Шампионска лига, който, обърнете внимание, от сезон 2017-18 насам има 44 преки участия за гол в най-престижния клубен турнир на планета. 33 гола отбелязал и 11 асистенции, като в този период единствено Роберт Левандовски и Кириан БП имат повече преки участия за попадения, т.е. голмайстори Асистенти, МП с 47 и Левандовски с 55. Но пък по-интересното за мен е, че в този период единственият друг, който има 30 гола и 10 асистенции, говорим за поне 30 гола да и 10 асистенции, е Лео Меси, което за първи път доказва а, каква е стоиността на Салах, колко добър, колко фантастичен футболист е той, а, да видим дали ще успее да изпъкне в тази среща или пък някой от неговите съотборници ще го направи. Салах може би ще иска да покаже и на феновете на Ливерпул, на фона на информациите са, че Садиома не ще ходи в Бар -Мюхен, че Салах е човек, който обича Ливерпул и иска да си остане при Марисайци до края на неговата кариера. Последните две точки се падат да са в графата на Реал Мадрид, просто те тези статистически факти изглеждат много впечатляващо. Веднага предполагам, че някой ще каже, е сега, защо първа и втора точка за Реал Мадрид? така се пада, не сме го планирали, но пък и няма да се отмятаме в крайна сметка. Като имаме първа идея, ще я спазваме. Нашата втора точка, или така да се каже, втория най-важен факт, са страхотните постижения на Карло Анчелоти. Те са безброй, за него може да се напишат много дъски, но той преследва четвъртия си трофей от Чемпионска лига след трите победи в рамките на четири финала. Само онзи през 2005 загуби, реваншира се на Ливърпул през 2007 съответно и през 2014 спечели трофея с. Реал Мадрид, виждам, че веднага съм допуснал грешка. 2.5 е загубата, но я поправям пред вас. А, през 2003 година, сега тук трябва с червено, но да си личи, че е моя грешка. Ако напиша и тройката по-добре, ще бъде много хубаво. Изчакайте ме малко. Само секунда, така, да кажем, че вече изглежда по-добре. 2003-та сме имам срещу Ювентус, достатъчно добре си спомням финала. 2005-та беше загубата от Ливърпул. Така, поправка в движение. И а, разбира се, Карл Анчелоти може да стане единственият в историята с 4 спечелени купи от надпреварата, тъй като към момента той дали първата позиция с великия Боб Пейсли, който има 3 трофея с Ливърпул и Зинедин Зидан, който пък има 3 трофея с Реал Мадрид. Анчелоти сега ако спечели този финал, може да има 2 по 2. Два трофея с Милан и два съответно с Реал Мадрид. Като при Милан разликата е 4 години, тук евентуално би била 8. Но да видим, Карл Анчелоти феноменален. Много хора казват, че е противоречива фигура, че не е чак толкова успешен и някакви такива небивалици, които аз Честно казвам, не ги, не ги осъзнавам, просто не мога да разбера хора, които а, критикуват толкова успешни хора, особено в а, толкова трудно поприще, като футболната професия, и то при треньорите. И на първо място е края на финалите. Вече стана дума до голяма степен за това нещо за седемте поредни триумфа на Реал Мадрид. Ако някакси ви е обягнало и не сте прочели тази информация, имайте предвид, че във всеки от последните седем финала, в които Реал Мадрид участва, белите вдигат купата. Това не звучи добре за феновете на Ливърпул, но пак да се върнем. Париж 81. Тогава точно ли надиграе Реал Мадрид някакси тук може би отново имаме нещо, което е неписано и е на път да се случи. Да видим, ще изглежда така определено, ако Марсисайци триумфират. И всичките тези 7 поредни триумфа са от 98 година на само. От тогава Реал Мадрид си започна една серия и играли в мача за трофея. Го, пе... го печели на два пъти на игра Ювентус, на два пъти Атлетико Мадрид по-скоро през 2014 и 2016 година. Байер Кузен, Валенсия и Ливерпул също пострадаха от Реал Мадрид. Признавам ви лично, ако някой пита кой е твой фаворит, ами лично нямам такъв. Признавам, дори тук не говорим за фаворит не мога да дам предимство на един от двата отбора, както казах и на други места. Uh, напоследък, ако поставим uh, фактите на хартия, ако гледаме играта на двата отбора от началото на сезона, стила на игра, изчитаме, че винаги логиката възтържествува. Да, вероятно Ливърпул трябва да стигне до трофея, но това няма нищо общо с реалността. Знаем, че нищо не се случва така в живота, камо ли във футбола. Абсолютно всичко е възможно. Аз и мисля, че ще станем свидетели на страхотни обрати. Така върви и в мачовете на Реал Мадрид. Ливърпул си отбор, на който също му е писано да обръща мачове. Тоест, не вярвам, че отбора, който ще поведе, да кажем, ще спечели двубоя. Но кой знае, наистина абсолютно всичко е възможно да се случи. Насладете се на матча и най-важното не забравяйте, ако ви е харесало видеото, да го оцените подобаващо, знаете как и съответно да коментирате, да ни кажете вашите очаквания. Остава много малко време, но тук изобщо не става дума за гледания, за лайкове или за нещо подобно. Все пак пускаме дискусията в деня на матча. Кажете им в коментарите какви са вашите очаквания, на какво се надявате. Знам, че има е много феномен на двата отбора. У нас споделете ни наистина какви са вашите виждания за финала на Шампионска лига между Ливърпул и Реал Мадрид. Ако до сега не сте били наши абонати и считате, че трябва да бъдете, ще сме ви много благодарни. Може да видите какво правим в нашия канал и се надяваме, че само ще ставаме по-добри от тук нататък. Бъдете с нас следващия път на Board the Game и нека се насладим на едно супер шоу в финала на Шампионска лига от Париж. Чао и до нови срещи!